Мисля, не сме говорили скоро за нея, защото нещо тя и няма и много филми, в които участва. Беше много популярна доскоро. Пак и пожелавам да стане така популярна. Става дума за Кейти Холмс, бившата съпруга на Том Круз. Сега, тя се е появила на премиера на един филм, Джингъл Бол се казва този филм. Няма да се занимаваме с него, а с начина, по който тя е облечена. Това е официална премиера, червен килим. Тя се появява с дънки, с някакъв тип бюстие и с кецове. И естествено, един порой от негативни коментари се изсипа върху главата ѝ. Стига се до там, че дори нейната лична стилистка се намесва, за да обясни, че тя е облечена по този начин, тъй като това изразява истинската ѝ същност. Сега аз съм сред хората, даже тук съм спорила и с Юли, който смята, че когато отиваш на, особено на премиера, на театър, на кино, на опера, ти задължително трябва да спазваш някакъв дрес-код, без значение дали изразява напълно или не твоята същност. И аз категорично не одобрявам пренебрежителното отношение, особено на популярни хора, да се обличат неглиже и не съобразявайки се с събитията. Абсолютно подкрепям. Абсолютно. Мисля, това е все едно по нас. Обичам да се разхождам и това изразява моята същност, да се разхождам по пижама вкъщи. Да. Обаче тя пижамата леко раздърпанка, така старичка е, малко увиснала, тук там има петънца от някоя лютеница. И сега трябва ли с тази пижама, понеже това е моят стил, да се метна на... Този сулен аутфит не беше ли модерен преди 20 годините? Май така се оправдава, че... Ама на червения килим никога не е бил модерен. Да. Връщат. Ние с Крис спорихме да, конкретно за един случай, ако си спомнеш на времето, защото имаше един директор на операта, който беше... дама беше, която беше забранила на хора с дънки да влизат в операта. Което според мен е неправилно решение. Аз не съм съгласен да се, така, да се дискриминира плътта, защото това всъщност е денима. Защото, ето сега, аз примерно също съм облечен целия в деним. В момента отгоре додолу съм в денимче. По-елегантно си облечен от Кейти Холмс. Обаче пак изглежда елегантно, разбираш, и пак е готино. Аз изпомняваше тази част да ти видим, защото не показахме... Между другото, Дарко наистина изглежда много елегантно. Да ви кажа, миналата година беше един бранд, няма да му споменавам името, който направи цяла колекция, уникална от деним, рокли с кринолин, да, с обшити перли, с дантели, просто фантастично. Тоест, денима може и във вижта мода. Да има ли перли, не, всичко върви. Значи, да. Кейти Холмс, ако